Така, здравейте, приятели! Този път се включвам не като бе геротката или не знам как да го кажа. В смисъл, включвам се, за да кажа, че това е образ, тъй като не знам дали всеки е разбрал. Това не съм аз казвам Петя по принцип. За хората, които са в профила ми и виждат Наса, не съм Наса, не съм Атанаска, не съм Маска, никаква не съм такава. Просто обичам космоса и затова съм Наса. И то от години. Не както излезе модата с тениските и якенците. Така, исках да кажа, че това е образ, който усмива българската простотия и по-точно и в жените, и в мъжете, дори да се знае. Казвам го, за да... Понеже усетих, че не знам дали да го казвам, но просто близките ми някакси леко се стъписаха от това, което качвам. Леко загрижени, едва ли да не съм леко мръднала. Не съм мръднала, спокойно. Аз съм си аз. И така. Даже не ми идва изказа в момента, защото се спичам, когато става въпрос за тях. Обожавам тези хора. Направо ще някой, ако ги застраши или ако нещо и направи, казах ви, единственият страх, който имам в този живот, не е за мен, а за някакви мои близки хора. Така че това исках да кажа, да пъсна и да ме приемат такава. Тая дупка днеска си направих много яка. Гледай, това среща като Мадона. Айде, чао!